вярата какво видях. Какво? Лили е... Каква е? Задръстена, това всички го знаят. В туалетната изчезна. Супер, по-добре въобще да не се връща. С това ли ни губите времето, бе? Айде, така. Вие знаете... Къде е тя? В салона. Нямаш право да казваш на никой за това. Ева, добре, че си ти. Стефи ме видя. Знам, за малко всички да разберат. Маля, какво е станало? Боби, стига си ме гледа. Ела да ни помогнеш. Какво става? Стефи, моля те, не трябва да казваш на никой за нас. За вас? Не, аз не съм русалка. Имаме проблем, мажоритките идват. Мале, какво правим сега? Спокойно се оправя.